Здравейте! Днес ще направя един много интересен клип за BMW X5 E53, тройка дизел фейслифта. Двигател е М57. Много хора не знаят, че има Евро 3 и Евро 4, има разлики. Разликите са главно 3. Евро 3 няма катализатор сток, няма вихрови клапи, които са водят клапи на смъртта, въобще ги няма. И на EGR няма кулър. Освен това, има разлика и в ремъците, между другото. Предполагам, че е заради кулъра на EGR. Освен това, релето за свещите на Евро 4 е долу под смукателния колектор. На Евро 3 е тук някъде горе. Нямам точно идея къде е. Има два модела. Късна 2003, от септември до декември се произвежда Евро 3 М57, тройка дизел. От 2004 януари натам се произвежда Евро 4 с катализатор, с охладителни от EGR, на различно место е релето. Има и още някакви дребни разлики, нали? Много хора не го знаят. Това и днес реших да ви направя клипче, да ви обясна малко разликите. Надявам се, че имате приятен уикенд, приятна неделя и до скоро!